Иновативните светещи пътни знаци, които бяха монтирани по инициатива на Ротари клуб Враца, бяха дарени днес на церемония в двора на Средно училище Христо Ботев, където наскоро бе монтиран един от знаците. Калин Каменов връчи на председателят на Ротари клуб Враца и договорът за дарение. На президента на Сдружение Ротари клуб Враца, господин Илиан Кирилов, за дарението, което направиха, то е в финансово изражение от 6000 лева, за което им благодаря. Това е тяхното свидетелство. Заповядайте. 6000 лева дари Ротари клуб за светещите пътни знаци във Враца, а средствата са събрани от тяхната кауза, а именно безопасност на движението на децата. Това е една от многото инициативи, свързани с годишнината ни. Предстоят очни прегледи на всички деца, трета и четвърта група в детските градини в общината, както и един голям проект за превръщането на Враца за център за обучение на делтапланеристи, парапланеристи, мотоделтапланеристи, който ще бъде до 2023 година. А поставянето на светещите пътни знаци е само част от съвместните действия на институциите за намаляване на пътния травматизъм. Завишена скорост, освен допустимата в градски условия, е форма на комплексарщина и създаване на опасност за живота на много наши съграждани. Използвам възможността чрез медиите да се съобразяват как шофират в нашия град, защото с колегите от полицията обмисляме варианти за поставянето и на камери за скорост на територията на града. С колегите от община Враца сме обмислили варианта за поставянето и на няколко детски статуи на товарни кръстовища, така че също да се изостря вниманието. От сектор пътна полиция пък представиха черната статистика за областта и приветстваха инициативата. Административно-наказателната дейност се увеличила на служителите, санкционирани са повече водачи на автомобили, но въпреки всичко се забелязва тенденция, че и катастрофите са по-голям брой. Надеждата ми е с новата придобивка да намалеят тези катастрофи. Иновативните съоръжения са поставени на ключови кръстовища около училища и паркове в града, като тенденцията е броят им да се увеличи.